Значи за това дойде да те помоли да останеш в болницата. Колко удобно, нали? Него няма да го гледат лошо и да го обвиняват, че е мръсник. А ти какво ще правиш? Не знам, Рос, не знам. От една страна ми е трудно да напусна болницата, но от друга не знам дали трябва да остана. И таз добра. Щом всичките сочат за любимката на директора и... Макар че, щом дойде чак до тук и се унизи да те моли по този начин, логично е да се колебаеш. Не е само заради него. Има и други неща. Например, Хосе Мария Баес. Росалба. Случи ми се нещо много странно с него. Какво? Унази вечер отново ме целуна. И този път беше различно, Рос. Беше целувка, която ме накара да почувствам. Защо не ми каза? И как стана? Той беше дежурен. Беше късно и си приказвахме за един пациент. Не знам дори как се доближи и ме прегърна. Търсеше устните ми и аз бях стъписана и се оставих. Казах ти, влюбена си в него. Знам, но не трябва, Рос. Аз влюбена в него. Но го почувствах. Росалба, почувствах го. Накара ме да го почувствам. Сестрички. Разбира се, че доктор Дела Вега е с нея. Затова не дойде в болницата. Сигурно е отишъл да я потърси, за да я информира, че ще я премести. Каза ми, че иска да я предпази. Вероятно ще говорят за клюките, които се носят за тях, за клеветите, които се говорят за Рафаела. Ти мислиш ли, че е способен да я помоли да не идва повече? Защото ако е така, няма да я видя повече. Ако Рафаела не се върне, как ще я намеря? Фернандес, кое ти се струва смешно? Моето отчаяние е ли? Не. Смешно ми е да гледам как си хлътнал. Страховитият звяр с остри ногти сега е плячка на собствените си чувства. Дори да отричаш, ти си луд по Рафаела. Или ще отречеш, че си така, защото не искаш да я загубиш? Отчаян съм, защото се чувствам неудобно пред Рафаела. Обвиних я несправедливо. Изрекох обидни неща. Унижих я, отнасяйки се с нея като с уличница, защото реших, че е любовница на директора. И сега, когато знам истината, как искаш да се чувствам? Отчаяно само поради това. Само поради това. Защо мислиш, че доктор Дела Вега реши да я премести? Щом тук му беше под ръка? Не забравяй, че съпругата му ги хвана в интимна обстановка. Не вярвам след това той да остави любовницата си тук. Нямате ли друга тема за разговор? Омръзна ми да чувам едно и също в тази болница. Пациентите къде останаха? Кога си вършите работата? Отговорете ми. Чуйте ме добре. От сега нататък ви забранявам да обсъждате доктор Мартинес. Чухте ли? Да, докторе. В никакъв случай няма да позволя да я клеветите. Ясно ли е? Да. Защо трябваше да става така? Аз не отидох в болницата, за да търся любов. Ти знаеш, че положих усилия, за да стигна там, защото исках да докажа на доктор Дела Вега, че нямам нужда от мъж, за да успее. А сега... Сега усещам, че се нуждае от доктор Баес повече от всичко на света. Представи си, тъкмо най-циничният и най-големият женкар. Няма как да ти помогна. Добро утро, доктор Баес. Не е ли твърде рано да си тук? По това време идва Рафаела и искам да съм тук, щом пристигне. Стига да дойде. След това, което и казах за директора, не знам защо трябваше да бъда толкова недискретна. Не си го направила нарочно, Арели. А и проблемът между тях е много по-сериозен, така че не се чувства и виновна. Спокойно. Добро утро. Рафаела, добре, че дойде. Как се радвам да те видя. Помислих, че си... Не, забрави. Понякога говоря глупости. Нищо подобно, Арели. Ти си истинска приятелка. Телефонът, Арели. Да, съжалявам. Почакайте. Нека довърша думите на Арели. Решихме, че няма да се върнете и много се безпокояхме от мисълта, че няма да ви видим, Рафаела. И вие ли? Повече от всеки друг. Не разбирам защо казвате това, доктор Баес. Вие направихте дори невъзможното да ми покажете, че не съм ви приятна.
Би трябвало да сте доволен, че си отивам. Не, в никакъв случай, Рафаела. Знам, че поведението ми не бе най-доброто и за това ви се извинявам. Наистина много съжалявам, че ви подозирах и че ви обвиних в нещо, което не беше вярно. Съжалявам, Не знам какво имате предвид. че искам да се реванширам, доктор Мартинес. Така както отначало ви посрещнах ужасно, сега ви приветствам и ви казвам най-откровено, че ми е приятно да бъдете тук. Не ми вярвате, нали? Не ми вярвате. Както винаги, дойдохте по-рано. Какво ще кажете да ви поканя на закуска и да ви я обясня? Рафаела! Опитвах се да ви открия като лут и ми казаха, че идвате в 8. Реших да ви изчакам, но вече сте тук. Очаквах ви, Алфредо. Имам оговорка с господин Контрерас. Тръгваме ли? Не, моля ви, почакайте. Трябва да говоря с вас. Друг път ще я видите, сега е с мен. Грешите. С мене и ще я отведа. Какъв инат сте? А вие сте ловец на жени. Ако обичате, не си играйте с търпението ми, защото едва се сдържам да не ви ударя. Пак ли започвате с заплахите? Не. Момент. Моля ви, не дейте да се карате. Може би друг път ще приема поканата ви. Извинете. Да вървим. Тази пациентка ваша ли е? Търси доктор Мартинес. Илиана, какво правиш тук? Защо търсиш Рафаел? Понеже ми каза, че ще дойдеш по-рано, реших, че ще се виждаш с тази лекарка. За твое сведение, мъжът ти дойде за Рафаела и я отведе. Двамата са заедно в този момент.